Здравейте, аз съм Крас. Това е мап, който се казва PvP Jump. Да. Тук се баща джъмпване. Почвам от плеер първи. Харесвайте, хора. Харесвайте. Ако не ви харесва нещо, не харесвайте. Така ще стигнем плеер втори. Я съм плеер втори. Така. Опа. И плеер трети, хора. Имам плеери до четвърти. Хора, сега сме плеер четвърти. Поне това успех да направя. Така, сега сме плеер първи. Стигнахме до плеер първи, хора. Да, плеер първи, това беше този клип за днес. Още повече клипове ще правя и до скоро, хора.